Казвам се Стефан Рашков, преподавам информационни технологии от седми до 11 клас в Саво Савов Пирдоп, което е едно от най-големите училища в района. Пирдоп и Златица има общо около 470 ученика, доколкото знам. И аз преподавам на 160 някъде от тях. Учениците в горен курс, т.е. от осми клас нагоре, влизат след изпит, като има два профила – информационни технологии и изкуства. И с двата се кандидатства, както в училищата в София, в езикови гимназии, математически и така нататък, т.е. по бал. Което действително означава, че голяма част от учениците наистина са отбрани, ако мога така да се изразя. В същото време, конкретно спрямо предметното знание, което те имаха и много от тези меки умения или някакви универсални умения, които съм се опитвал да развивам, до голяма степен се усещаха пропуски, т.е. може би не пропуски толкова, колкото просто наистина не бяха развивани. Аз не харесвах и детето като част. Не харесвам компютрите, не обичам да се занимавам с тях. Но господина промени това до голяма степен. Вече почнах да разбирам от доста неща, даже когато съм в някакъв разговор, хората ме питат дали няма да уча това. Защото имам способността да помня всичко. И повечето неща, които той ми ги казал, съм ги запомнила и ги казвам, когато ме питат хората. И така, аз имам, ничката има прогрес, но моят е огромен. В смисъл, при мен има много голяма промяна. Въобще като предмети, като харесване и като интереси. Дали вече чета понякога за това. Това, което наблюдавам вече след като сме работили цяла година, е, че в всички тези класове нагласата към учебния предмет е доста по-позитивна и според мен доста по-осъзнато разбират това, което правят в час, с какво им е полезно. Това е, може би, най-голямата промяна от началото на годината до сега. Ами един пример, който мога да дам за практическа задача, която сме правили с седми клас, е използвайки Excel, което беше всъщност темата или учебната цел, да се научим да си правим бюджет и план за спестяване на пари. Като за това трябваше да научим доста материал, който изцяло по математика или дори бих казал не се и преподава в училище до известна степен. Трябваше да научим неща свързани с проценти, изчисляване на лихва, как се всъщност формира един бюджет, каква е разликата между сложна лихва и проста лихва и след това доста по-задълбочено да разберем всъщност, ако ние искаме да си спестяваме пари в банката, как да го направим, как да изберем банка, как да сравняваме условията в една и друга или примерно разликата между детски спестовен влог и срочен депозит или отворен и затворен депозит. Тоест, колкото повече научавахме теоретичната част, толкова по-лесно ставаше за тях и по-разбираемо ставаше за тях защо го правим. За него съответно часът трябва да е нещо като беседа. Всички да се включват и да им е интересно, за да могат да изпълняват задачите. И не е нещо като някакси той да преподава и ние само да повтаряме, той кореспондира с нас и го правим заедно. И съответно от тази година насетне доста неща научих и сега гледам на информационните технологии по различен начин. Те мисля вече, че те ще се развиват, докато преди просто там Microsoft Office, такива неща. Не сме задълбочали чак толкова и не знах, че въобще програма като Excel може да има такива възможности. Нашия учител ни възложи една работа в час да направим една брошура. Обаче аз след като започна да я пиша, ми дойде на ум красичка, как аз спестявам.
И реших вкъщи да поработя и направих едно прасе, в което да представлява една касичка, в която ние ще спестяваме за своето бъдеще, защото когато пораснеме, ние ще трябва да имаме пари за своето образование, защото сега може да учим в държавно училище, докато по-късно за нас ще ни се налага да плащаме. И аз искам да завърша основното си образование и да продължа нататък с висше, за да мога да успея в живота. И ето така, по този начин аз спестявам и ето е моята брошура, заедно с презентацията, което спестява, така да се каже, парите ми. Фирма за консултация, как да си спестим парите. И ето по този начин в моята брошура има идеи. Както съм направила и примерно вътре в тази самата брошура има нещо като пъзел, за да си подредиш мислите, какво приоритетите, кое по-напред би желал да осъществиш в бъдеще. Проектът за 11-ти клас е доста по-труден, комплексен и всъщност е и форма за мен за автентично оценяване на това, което сме усвоили през учебния срок. Основната идея или тема на проекта е всъщност приложение с бази данни, но това, върху което съм се фокусирал в оценяването, което като матрица те имат от самото начало, е доста повече от бази данни. Един компонент е базите данни, друг компонент е умения за работа в екип. Тоест колко добре те успяват да се сработят в час и колко добре успяват да си комуникират и помежду си, и с мене, и с останалите групи извън час. Умение за презентиране, което затова поне наистина успях да направя доста сравнимо, съпоставимо диагностично оценяване, в което без предварително да им давам инструкции как да презентират, просто им дадох задача да направят презентация и да я представят пред публика и ги снимах. Така че самите те първо да могат да се оценят по критериалната матрица и второ да могат в края на учебния срок да видят самите те промяната, която са постигнали. Четвърто умение, което развиваме, беше наистина чисто документално да са наясно как протича един проект по ИТ, в ИТ индустрията по принцип, като от гледна точка на управление на проект, какви фази, какви етапи има в един проект, какви документи се създават, това, че има роли в екипа, т.е. не всеки прави всичко или всички работят върху едно нещо. За времето за мен е да учиш с това, което ти пише в тетрадките, в ученика, да го казваш дума по дума, а ученето е да влагаш мисълта, да можеш да разсъждаваш, когато ти задават въпроси, а не когато те питат и ако в ученика това не го е пишело, ти да не можеш да отговориш. Или като назовиш после бързо се забравя, като го научиш, го помниш.